Ще ми разкажеш ли докъде стигнахте? Стигнахме чак до София. Как и там, хареса ли ти нашата столица? Разбира се, има много интересни и красиви места. Като порасне и аз ще стана столичанин. Няма ли да стана тези столичани в повече? Място! Девойки родопчанки, да не би и вие да искате да ставате столичанки?